И добре дошли отново в моят YouTube канал. Радвам се, че сте цъкнали на това видео. Ако за първи път попадаш на мое видео или в моят канал, аз съм Христо и снимам видеа на различни теми, като пътуване, фризьорство, продукти за коса и други интересни неща. Ще се радвам, ако се абонираш за канала ми или натиснеш камбанката, за да получаваш известия всеки път, когато публикувам ново видео. Както сте разбрали вече от заглавието на това видео, ще отварям пратка от Бохумен. Както знаете, съвсем скоро наближават и летните ваканции. Така че този пакет съдържа доста голяма част от нещата, които съм избрал, харесал и които най-вероятно ще бъдат част от стайлингите на моята лятна ваканция. Освен, че ще бъда в България, все още не съм решил къде ще почивам, но това е друга тема на разговор. Нямам търпение да отворя пакета, тъй като той е доста голям. Сега ще ви покажа и на вас. Разбира се, не знам дали виждате и тук моя господинчо, който не ме оставя на мира. Ето, може да видите. Не знам точно дали ще може да видите. Няма да успея да се фокусира. Доста е голям, доста е обемист. Нямам търпение да го отворя. Получих го преди 2 дни и го пазя, за да може така пред вас да го отворя и да видя всеки артикул на живо, както се казва. Пред камерата. Разполагам и с ето тези обувки, с които ще пробвам всичко, което се намира в пакета. Накратко за Boho. Bohumen или Boho, защото Bohumen е сайта за мъже, а само Boho е сайта за жени. Те го изпиша отдолу и ще оставя линк в описанието, за да разгледате, ако не познавате сайта и техните продукти. Но аз доста често се доверявам на техния сайт. Почти за всяко мое пътуване аз си поръчвам дрехи от там. Хубавото при тях е, че предлагат страшно много сетчета. Дали ще е с къс ръкав и панталонки, дълъг панталон с риза. Все едно има всякакви видове, много са хубави, материите са много приятни, кройките ми пасват лично на мен идеално. Ай, стига, вече съм плямпал. Дали казах всичко? Може би. Ако имате някакви интереси или ако съм пропуснал да спомена всичко важно, може да попитате в коментарите, както и ще бъда благодарен, ако ми помогнете с избора на дрехи, които да добавя в куфара, когато тръгвам за България. Долу в коментарите пишете кое ви харесва, кое да премахна. Доверявам ви се напълно, както и при отварянето на предния пакет от Asus. Айде да отваряме! Започвам с първото, което виждам. Това е един сет, който нямам търпение да пробвам. Ето как изглежда на снимка и каква е цената, която съм заплатил. И преминавам към вторият сет, който също нямам търпение като цяло. Нямам търпение да изпробвам всичко, така или иначе. Но този път съм заложил на малко по-различни неща. Отварям го да го обличам, но преди това вижте как изглежда на снимката и неговата цена. Преминавам към следващия пакет. Това е едно много приятно розово, лилаво. Както знам, някои му казват и пепел от рози. Много приятна материя изглеждаше на снимките. Ето всъщност как изглежда тук. Обличам го, нямам търпение. Музиката
това беше и третия сет, който пробвах. Какво мислите? Кой от сетовете ви допада най-много? Споделете в коментарите. Преминавам нататък. Поръчал съм си и няколко чифта, всъщност два чифта дънки. Това са едните. Ето как изглеждат на снимката и тяхната цена. Сега ще пробвам и тях. Кажете си мнението. Преди много обичах да нося сивия цвят, но напоследък почти нищо сиво не си купувам. Затова реших този път да си поръчам сиви сетчета. Надявам се сивото все още да ми отива както в тинейджърските години, в по-младите. Да не казвам тинейджърски, защото тинейджърски звучи много далеч. Ето как изглежда на снимката и неговата цена. Всъщност остават още 5 артикула, затова реших да разделя видеото на две части, защото ще стане прекалено дълго и предполагам, че и за вас ще е трудно да изберете и да коментирате артикулите, които съм поръчал, сетчетата като цяло. Очаквам вашите коментари, още веднъж да кажа, много са ми важни. Също така се абонирайте за канала. Може да ме последвате в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok и очаквайте съвсем скоро част 2 от Бог у мен. Чао!